Всеки знае формулата как да флипваш имоти. Купуваш имот изгодно за тотален ремонт, ремонтираш го с ефтини материали, но да изглежда нов и го продаваш. Таргет печалбата ти е 30%. Пазара върви нагоре и няма какво да се обърка. Да, ама не. Има редица спънки и ако не знаеш какво правиш, ще те чакат големи главоболия. Проблем 1. Не си единствения, който търси да купи изгодно. Всъщност са цяла армия от тарикати. Проблем 2. Ремонтираш, но с кой майстор? Добрите майстори не те чакат кога ще намериш имот, а са заети месец наред. Калпавия майстор, с него те чакат главоболия и печалбата ти ще потъне. Проблем 3. Съседите правят спънки, като вземеш да им тропаш на главата. Проблем 4. Имаш печалба. Сега идват и данъците, а не си опекал счетоводно нещата. Завърташ един имот и сякаш повече нямаш желания за други. Има професионалисти като мен, които флипват без главоболие и всичко казано до тук не важи за тях. Следващото видео ще ви покажа как да флипвате като шампиони.